за А3 и после на твоята пъна ще й пишем двойка. С моите момчета отиваме надалеко и после баба с млеко и ние пеем с цеко. Точиме за млеко, преме на децата ви още едно дето. Едно чавенце и после две чавета с три чавета муравета чора. Викторио говори само истина. 300 цигани дойдоха направо ще ми пристина. Мале, не мога да правим, какво ще правим с тази тройка, струши се и не мога да тръгна, мале, двойка. Отидох в училище, ми писаха тройка, по математика съм абе, не мога да правим тройка. Цеко говори големи, много страшни истини, защото тук цял ден ми правят клизми. Защото аз съм гей, може би, или пък не знам какво се случва днес. Някаква жена помислих аз за девойка, но казало се, че сме ще правят тройка. Туриха ми гуга за голямата змийорка, нямам никаква идея, много бях Иван. После ме набиха и откраднаха парите ми. Стана много зле, ще викна Крум, той е як металист, кара Мерцедес, мислиме за аутист, аз съм скейтбордист, той е тук циганист, направо пианист, после си мисли съм много як, абе само педарист. Много сакам на Крум да го едем топките, они са някакви те такива азиатки, Чингис Хан да го ебем, ляка та тук с кон да едем. In the house, ми е Штраус, кошарник in the house, Victoria.